Здравейте, аз съм Майя, добре дошли в моя YouTube канал. Днес е 8 ноември, събота и заминаваме за Париж след няколко часа. В момента съм пред Парадайс, тъй като съм поканена на едно събитие, което е организирано от Лили Дрогерие. В момента часът е 12, а събитието е от 1, но аз дойдох по-рано, тъй като трябва да отида до Зара да си взема една пратка и трябва да си купя и още няколко неща за Париж. Иначе преди малко бях на фризьор. Търся едни очила в H&M. Надявам се да ги намеря и изобщо да ги има като цяло. Напоследък в H&M има по-хубави неща. По едно време даже бях спряла да влизам, тъй като абсолютно нищо не ми харесваше. Не намирам очилата. Просто ги няма. Сега ще попитам за всеки случай, но наистина никъде не ги виждам. Ето тези балеринки са сладки. Търся си някакъв черен панталон. Я да видя този кой размер е. XS. Ще го взема. Реших да взема панталона, харесва ми как ми стои и даже си има и коланче към него. Пратката ми пристигна, ето тук си сканирах QR кода. Окей, това е супер готино. Не знам от кога е това нещо, но до сега не съм го виждала. Мисля да ям една салата с киноа и печени зеленчуци, докато чакам да стане време да ходя към Лили. Решихме с някои от момичетата да седнем в ето това кафене. Аз си поръчах капучино. Включвам ви се вече от летището. Преди малко пристигнах. Значи толкова отвратителен трафик имаше. Просто не може да си представите. Днес в София има матч Левски ЦСК и 2 концерта. И за да стигнем по-бързо, човека мина по околовръстното. Чакам другите момичета. Те все още не са дошли. Часът е 5 и нещо, към 5:20. И да. Надявам се всичко да е наред с багажа, защото вчера си доплатих, за да си взема по-голям куфър. Обаче все още на бординг паса ми пише, че съм с по-малък. И се надявам това сега да не е проблем. Вече пристигна и Кати. Hello! А това е? Това е Софи. Иван отиде да си вземе нещо. Чакаме само сестрата на Кати, Алекс. Значи хора, в тази чанта само мен ме няма. Скоро трябва да си взема някаква друга такава голяма чанта. Защото тази е изживяла изключително много и вече е доста захабена. Ще пътуваме с EasyJet. До сега не съм пътувала с тях. Хора, вижте, с Ивана сме седнали една до друга. Съвсем случайно не сме си купували места. Да. Представете си, от целия самолет са ни сложили точно една до друга. Да. Чакайте да ви покажем самолета. Тук... Човек, това ще е за... След малко кацаме. Иваната го се събужда. И аз до сега спах. Вам преди 5 минути станах. Проспахме полета. И сега си чудим какво да правим, да ходим някъде да се разхождаме с куфарите. Аз съм малко гладна. Да. Ако нещо работи изобщо. Колко е то там? Колко? Има ли някаква време разлика? Да, значи... Мисля, че са 1 час назад. Защото ние тръгнахме, да кажем, в 8. Пише, че пристигаме в 10, обаче 10 по тяхно време. Реално полета е 3 часа. Ага.
така че да, 1 час назад. Да, бе, би трябвало. Да. Някакви такива ресторанчета, даже нещо може да седем, ако има около нашия апартамент, защото е на доста хубаво място, в смисъл близо е до всички тези забележителности, така че трябва да е в оживен район. Казваме! Да. Не бе, това беше лекичко. Пред апартамента сме. И между другото сме на много... Да! Човека ни помогна с багажите. Учихме на много готин таксиметров шофьор, пускаше ни музика и времето също е окей, не е студено. Ние сме доста облечени, но е супер. Ще ядем бургери в ето това място. И между другото, цените са окей, платих 7,70 за бургер. Към него има... Леле, защо не фокусира? Към него има салата и кола. Не съм пила кола, не знам, сигурно от година. Но днес ще си позволя. Първата ни спирка е ето това местенце, където ще закусим и ще пием кафе. Аз мисля да хапвам ето това, тъй като предпочитам сутрин да ям нещо солено. Много, може да направим видео, в което ги пробваме. Взех си капучино и ето този круасан. Сега сме в метрото. Ще ходим първо до стадиона на ПСЖ. Опитваме се да разберем как точно трябва да си купим билети, да си купим ли някакви карти. Така, Париж, Вайте, Спас е това. Най-удобният вариант за туристи. Купихме си карти, загубихме около половин час, за да разберем какво точно трябва да си вземем. И между другото във Франция не говорят особено много английски или не има чак толкова добър английски и е малко трудна комуникацията. Пред стадиона на ПСЖ сме. Напече и слънце, часът е към 1:30 и мисля, че ще ходим към Шанзе-Елизе след стадиона. Разпитваме всички за Дисниленд, дали ако отидем на място, може да си купим билети, защото пише, че в сайта всичко е sold out. И просто да не се разкарваме на празно, защото Дисниленд е на около час от Париж. Взех подарък на брат ми. Какво си взехме с Ивана? Добре, че се спазарих, хора. Той ни каза 10 евро, аз ми викам, 5. И той вика, добре, 5. Да. Знам дали тази барета трябва да стои точно така. Но е доста сладичка. Много искам да си купя точно такава баретка от Париж. Отправяме се към Шанзе-Елизе. Ще си намерим някакво ресторанче или кафене, където да седнем, да си починем малко. Особено на мен и на Кати. Много ни се пие кафе. Аз съм просто... Да. Аз просто съм обсебена от кафето. Не знам за теб обаче. Не, аз просто съм пила еспресо. Хора, направо И аз искам нещо по-силно. Тука? Знаете ли, че Мерлин Монро е живяла в този си На Луизи Дон Стела.
Това е моя авокадо тост. Това е нали салатата Цезар и Кати яде паста. Исках да вляза в Сефора, обаче вижте каква опашка има. Така че ще пропусна. Вижте какъв Старбъкс има тук. Ще ядем макарони. Аз избрах с пистачо. Другото какво беше? Ванилия и маракуя, мисля, че. Жената ми каза, че те са и любими и аз се доверих. Нямам никаква идея дали тази барета трябва да стои по този начин. Мале, на Ивана и стои, обаче вижте, Ивана ще е сложила правилно. Моите не мислиш да е Падат ли тези барети? Ами малко. Хайде сега пробваме. Ти кой пробваш? Не, и решихме, че ще ядем френски макарони и специално дойдохме тук да дадат само по 3. Аз пробвам с манго, майко е много вкусно. Този не е лао с маракуята. А Сали с теб какво? Тя може с един телефон на Кати. Ако искаш си купи, иначе имам още едно с мача. На мен пък повече ми хареса. Това е за чай и това е коркова тапа за вино. Супер сладки са. Имам ли нужда от такова? Искам да си правя кафето в къщи върху такава табличка. Сега сме пред галерия Лафайете, ако я произнасям правилно. Качихме се на последния етаж, тъй като има руфтоп, от който се вижда Париж и е много красиво. Има супер много неща. Буквално има всичко. Препоръчвам ви, ако идвате до Париж, да посетите това място. Наистина си заслужава. Особено гледката от руфтопа е страхотна. Има скимс. Идваме сега на пазар и ще вечеряме в апартамента. Но първо трябва да си купим нещо за ядене. След тези тестени изделия, които изядох днес, е време за малко плодове и зеленчуци. Обожавам просто да разглеждам супермаркетите в други държави. Качи от някъде си беше взела франуи. Да, ето ги вижте. Изглеждат брутално яко. Обаче аз днес ядох макарони. И вижте какви неща си взех. Някаква салата с моркови, табуле, смути, паста, зеленчуков чипс, ябълки, овесено мляко и вода. Хора, искам да ви кажа един съвет, ако ще искате в Париж да правите вино вечер с приятелки, задължително виното преди 7. Аз питах хората защо има такъв закон, че преди 7 часа не може да си купим вино и казаха просто за да предотвратява това да има пияни хора по улицата. Реално има логика, обаче е много тъпо, ако организираш някаква партия или ще ходиш на гости и преди 7. Сега прибрахме се. на 90 градуса или Правихме видеа с ето тези, по-скоро с едни други, които са с шамта стък. Хапвам си салатата, която е много вкусна. Днес е по-студено от вчера. Аз отдолу съм с една такава дантелена блуза и под нея имам топ. Това е аутфита за снимките, а отгоре, за да не ми е студено, си сложих и този суичър. И да, взели сме си дрехи специално за операта, в която ще ходим. Ето така, че има една раница. Обяснява как да дрехи. Ама, Или да ходим облечени в Париж просто. добре, де. Така. Да, взели сме си дрехи за специално за операта. Проблема е, че аз съм взела пола и една такава блуза, която е с перли. И в същото време съм с супер спортни маратонки. Така че, да, това е малко зад кадър на жертвите, които правим в името на снимките. Ето това е кафенето с големия круасан, но просто искам да видите докъде, до ето там някъде продължава опашката.
и може би няма да седнем тук. Ами, да кажем в ето това. Решихме да седнем в съседното заведение и има закуски. Аз ще да си взема ето тази втората, която е с круасан, яйца, кафе и мисля, че е сок от портокал. Тази опера, в която искахме да отидем, не работи. Тоест не, че не работи, ами всички билети са sold out. И има чак за след 2 дни. И сега мислим да влезем в магазина на Неспресо. Един съвет от мен: купувайте си всички билети онлайн, предварително. Не правете като нас, защото нашата организация е доста слаба. Влязохме в магазина на Линд. Мисля да си взема някакви вкусове, които не съм ги пробвала. Я да видим. Има тирамису, карамел. Можете и сами да си направите адвент календар. Вижте, тази жена си прави в момента. Тук са дубайските шоколади. Има бял, има черен шоколад. Сега ще ви покажа какво взех. Ето този шоколад, който е с солен карамел. И бомбонки. Взех матча, шамфастък, страчатела и още нещо. Чизкейк. Мисля, че да, следващия вкус беше чизкейк. Мисля сега с вас да тестваме матчата, тъй като ми е много интересно да го пробвам този бомбон. Кой квартал? Монтемарт ли беше? Монтмарт. И намерихме някакво супер такова старинно кафенце. Искаме да питаме дали има... Да, хора, вижте, има и такива картонени чашки. Ами, айде да си вземем кафе. Айде. Аз искам едно капучино. Морков ли искаш? Вижте дали се предлагат. Според Ивана това е шапка с круасанчета. А това е свещ? Да. Качихме се по едни стълби и стигнахме до ето тук. Тук има доста повече хора. Вижте, Starbucks. Много ми е интересно да видя интериора точно на този. Обчакайте, ще надникнем и така през прозореца. Реално това се води улицата на художниците. Вижте. Навън заваля и влезнахме в ето този ресторант. Стана ми супер студено и Ивана измисли ето така да си обърна яката на палтото и ми е доста по-добре, да ви кажа, и ето така си ходя из улиците. Видяхме магазин, който е специално за патета и продават само патенца. Вижте колко са сладки. Искам да взема някакъв подарък на мама, но много се чудя какъв точно. По принцип, ето тази марка, тя много я харесва. И може нещо на нея. Качихме се в автобуса. И сега къде отиваме? Към iPhone за фотосесия. Да, може би дрехите, които цял ден носим в тази раница, ще ги облечем най-накрая. Да, планирахме да ги облечем в операта, обаче не се получиха нещата.
Ивана, кажи на Вълк какво ще правим. Така, измислихме много яко видео и много яки забавни неща, които ще правим. Това, което измислихме, да отидем под Айфеловата кула и да питаме чужденците, извинете къде е Айфеловата кула и да им показваме снимка. И просто ще е супер забавно. И просто им кажем, excuse me, we're searching for this и ние сме под нея. Сигурно от половин час си правим снимки ето тук. Аз платих 4 евро да ми направят снимка с ето тези балони. И се получи много готино. Сега ще ви оставя някъде по екрана. Дори вече я качих в Инстаграм.